Солисти на ансамблите Филип Кутев, Тракия, Родопа и Пирин избраха Русе, за да представят за първи път спектакъла «Родопска попрелка». Те пренесоха публиката в пъстрия свят на българския фолклор. Гергана Попова е солист на ансамбъл Тракия и отскоро е в състава и на мистерията на българските гласове. Какво обединява музикалното и танцовото изкуство на различните фолклорни области? Да запазим идентичността си като българи, като нация, като традиция. На родопски диалект думата попрелка означава седянка. Златина Озунова е красива и гласовита родопчанка. Тя е солист на ансамбъла, но работи с любителски състави в родния Смолян. Това е нашата българска народна музика. Тя е толкова богата, било род тракийска, родопска, странджанска. Не може да не се съчетае. Всичко хубаво не може да не се съчетае. Лошото с хубавото не се съчетава. Милена Пищолска е солист на благоевградски ансамбъл Пирин, а Родо е от Смолян. На сцена са и синовете и близнаци Кристиян и Мартин. Кой и е по-близък? Пиринският или родопският фолклор? Кръвта вода не става. Аз съм се родена в Смолян, израснала съм в Смолян. Родопската песен ми е на сърце, но не мога да кажа нищо лошо за пиринската песен, защото аз се постарах и направих и нея като моя втора любима българска народна песен. Изпълнявам с лекота и родопските и пиринските песни, с които много се гордея. Съм много горда майка с моите синове, защото те поеха по моя път на народен изпълнител и знам, че те ще запазят традициите на българина и ще се връщат към корените си с любовта си към народната музика, народната песен, народните ритми. Сред фолклорните звезди блестеше и Елица Тодорова. В Канев център прозвуча и гайдарска формация Орфикус на Петър Янев. На сцената до младите артисти беше и гайдарят Стойо Чунгаров, станал емблема на Родопа планина.